Здравейте! В това видео ще ви покажа как да се потвърдите поръчките и какво ви изпращаме ние всъщност. Първо ви изпращаме ето този PDF файл, в който имате визуализирана кухнята от всички страни, плюс за всеки един артикул имате подробности. Имате ги визуализиран с цвят и начертан. Съответно, какво съдържа, каква е големината му, размерите, материалите, настърчания обков, конструкции, всичко, което е за самия шкаф. Междувременно, може да си отворите линка, който ще ви изпратим. Ето този. И съответно, междувременно, докато гледате самия PDF, да разглеждате самата кухня. Като имате предвид, че с левия бутон на мишката въртите на която искате посока. Ето, както виждате, може отдолу, отстрани, отгоре, на 360 градуса се върти. С десния бутон на мишката пък местите направо цялата кухня, а с курсора я местите напред и назад. Приближавате, отдалечавате. За да разгледате абсолютно всичко изцяло, може да натискате за всеки един артикул по-отделно, го разгледате от тук, от менюто отляво, ето така. Ако ли не, ако искате конкретен артикул да видите просто, примерно този хладилник, натискате върху него, избирате него и веднага ви излиза в дясно каква му е дълбочината, ширината, колко килограма е и така. От тук от ученцето си изолирате пак цялата кухня и си избирате друг артикул. Ако искате, може да видите конструктивно как изглежда самата кухня. Ето по този начин, като натиснете X-Ray. И когато сте готови, в срок до 3 дни потвърждавате вашия проект.